Бъдете благословени, сестри, братя, в Господа Исус Христос. Братя и сестри, в последни времена живеем, братя. Разберете, братя и сестри, че далече от Бога няма спасение, няма живот за нито един от нас. Бог ни казва, че Словото си, че който пребъдва в Бога, и Бог пребъдва в него. Братя и сестри, дявола гледа как да разруши, погуби и отнеме вашето спасение. Да не бъде в името на Исус Христос. Вашите имена са записани в книгата на живота. Всички имаме проблеми. Всички минуваме през тези изпитания. Но Бог казва, който пребъдва в мен, и аз ще пребъдвам в него. Затова ви моля, брати и сестри, в името на Исус Христос е Господ. Пребъдвайте в Словото. Пребъдвайте в Бога. Това е твоето спасение и спасението за твоето семейство. Не отвъргайте Божия благодат. Защото Словото казва, брати и сестри, че е Бог на Авраама, Бог на Исака и Бог на Якова. Господът на живите, след смърт покаяние няма, братя. Не позволявайте на дявола да съсипва делата на спасението ви, братя и сестри, и това, което сте изработили във вас. Вашите имена са записани в книгата на живота. Разпанете плътта и светските помисли. Не може 2 часа да бъдем в църквата седмично и да се връщаме пак след тези 2 часа в света. Никой не може да слугува на двама господари. Разберете, братя, истинското спасение е само чрез Господ Исус Христос. Не бъдете само слушатели, а бъдете изпълнители на Словото. Защото ако бъдете само слушатели, ще бъдете като тези, които се тласкат, казва Словото, вълни, тласкащи се в вълните, в скалите. Те си мислят, че живеят в Божия благодат, но всъщност не е така. Защото още стария човек, грехът живее в тях. Братя, аз ви насърчавам, че с милостта на Господа събудете се, църкво. Бог ви е призовал по име, познава ви още от зачеването в майчината утроба. Бог те е призовал за живот. Божията воля ти да живееш на тази земя и да разказваш делата на Господа, а не да живееш в страстта на плътта. Защото когато зачене, апостол Павел казва в Римляни, когато зачене и ражда, този грех ражда смърт, братя и сестри. Ние имаме нужда от Бога. Не всеки, който казва Господи, Господи, ще бъде спасен. Да не бъде по човешко мнение, да бъде всичко водено чрез духът на Господа. Братя и сестри, осъзнайте се, моля ви с Христовата любов. Осъзнайте се, братя и сестри, позволете на Бога да ви води и ръководи в живота ви. А не да казвате, аз съм отпаднал от вярата. Аз не искам да разговарям с никой. И затваряш сърцето си за Бога. Нали Бог ни казва да бъдем постоянни в молитвата, да бъдем постоянни в пътя Му, да обичаме ближния си повече от себе си, а не виждаме закоравяването на сърцата на всички мои брати и сестри. Защо позволихте сърцата ви да закоравеят? Това ли е твоята благодарност към Бога, този, който не пожали своя народен син и отиде на кръста и проля святата си кръв за теб, за мен и за целия свят? Виждаме днес колко клюки, каква завист, какво отдуване. Това ли Бог заслужава, братя и сестри? Затова ли те е призовал и създал своя Бог? Братя и сестри, денят наближава. Виждате, че всичко, което е описано в Словото, се изпълнява. Когато строеше Ной кораба,
И те го подиграваха. 120 години го строя. Те се подиграваха, защото в пустинята няма да дойде вода, няма море, за да издигне този голям кораб. Ядеха, пиеха, женеха се, омъжаха се, прелюбодействаха, кръв до кръв се допираше. Братя и сестри, какво стана с тях? Това са невидимите неща, които Бог казва, които предстоят да станат. Осъзнайте се, брати и сестри, от целия свят се спасиха само 7 човека. Али всеки един иска да се спаси? Служете на Господа с дух и истина, братя. Не можем да слугуваме на двама господари, разберете, братя. Очистете сърцата си от всяко едно лукавство, всяка една завист. И позволете на огъня на Святия Дух да ви води, да ви ръководи. Защото само чрез Господ Исус Христос имаме спасение. Няма друго име под небето, чрез което се спасим, братя. Вярвам, че с тези слова, с тези думи святи, които Бог отправя послание към цялата църква, Бог ще даде победа във всеки един живот. Словото казва в Матей 24 глава, казва също в Йоан 3.16, 3.17, защото който повярва в Него ще има вечен живот. Не само вечен живот, но живот в изобилие тук в този свят. И след като напусти този свят, вечен живот. Няма да дойде на съд, казва Словото, а ще премине в живот. Затова ви насърчавам, братя и сестри. Препътвайте в Бога и Бог във вас. Защото който не е повярвал в Божия Син, вече е осъден, казва Словото. Али не искате, братя, да бъдете погубени, да не бъде, а да бъдем всички спасени, защото всички сме части от Христовото тяло. Нека да се обичаме и да пребъдваме в Бога, защото всички дарби ще отпаднат и ще остане само любовта. Бог по това ще ни познае любовта. Молете се на Господ да изпрати работници в лозето му, в нивата му, за да наставляват и поправляват и изобличават всички мои брати и сестри, за да дойдат на истинско покаяние, да пренесат плод на покаяние, да се обърнат към Господа. Защото Бог протяга своята ръка ден и нощем. И когато дойде с славата си и силата си, със святите ангели ще намерили вяра на тази земя. Защото с уста сме много близко. С език ласкаем Господа, но сърцата ни са много далеч, братя. Бъдете благословени, вразумени. Аз се моля на Господ Исус Христос да ви даде мъдрост да разберете истината. Истината, която ще преминете в живот. В името на Исус Христос казвам да бъде и амин.